На 101 години той коси трева, копае, цепи дърва, рине сняг, ходи на пазар и дори прави ремонти на покрива. Помага на целия квартал и всички в Априлци го обичат. Срещаме ви с Никола, който е на 101 години, но годините изобщо не му личат. Никола Сочев от Априлци е живият пример, че когато имаш силен дух и обичаш живота, годините не са от значение. Дядо Никола, как си? Добре, Кажи на нашите зрители на колко години си. 102. След един месец ще ги навърша. Благодарим ти, че ни допусна в своя дом. Сигурна съм, че на нашите зрители ще им бъде много интересно какво имаш да кажеш. Да. А тук виждам една снимка. Това е кмета на Априлци. Да. Награждавате. Да, той ме да гради тук. Такова климатик ми сложи. Погрижил се за теб. Климатик от него. Браво. Юбилей ми, аз си правих отделно. 100 Чудесно. години. Чудесно. Те ми направиха отделно 101-та. Браво. Че аз бях 8 години като кмет на Острец. Браво. Всичко на мен беше. А това за юбилея подарък. Да, Браво. това ми е подарък. И ми направиха юбилей. Ама не е ли по-лесно така? Вместо да носиш дърва. Няма дърва, няма нищо. Виждаш ли? Само копчета. Да. Къде си роден, дядо Никола? Ами в Острец. Тук си роден. На центъра горе. Там си израсъл. До Самириката, да. Да, там е родната ти къща. Тук е моя леле, която нямаше деца и ме осиновила. Да. Ама то голям изкара войник и тогава додох тук. Виж колко истории имаш. Много истории. Помниш всичко и разказваш. Да. И там как ме искаш видя момиченци, колко така. хубаво, приятно. То ме хареса и аз го хареса. Но иска да дойде да види къде съм. Как да го доведа, като то няма за мен да възпея. Къде ще го заведа? Камо ли за нея? Или да се оженя, где да го заведа? Викам, Миче, аз те харесвам, ако имам къща, веднага ще взема. И аз съм, а още нямах екъл тогава. Имах изкарани от човечник от 10 000 лева. Един блок струваше 5000 в Асеновград. Ще аз си купя апартамент и да го взема той мамиче. Не го взех, само че баща му много пиян. Пиян и ще имаме тропа, скандали ще имам с него. И като се додох, те тук ме харесва и момичета, и те ме харесват. Така. И колко пъти ми пише. Колео, ела ме вземи молята. Ама ти си бил красавец. Ето, това е твоя снимка, нали така? Да. Тук са ожени. А как се запозна с съпругата ти? Ами съпругата тя е тук само през дерето. Вие сте били съседи? Съседи, близо се. И се харесахте? Харесаме, то хубаво момиче, приятно момиче. Колко години брак имахте с нея? Ами 30 години. А колко години вече си самичък? Ами тя почина 70-та година. От тогава живееш тук, самичък. Живея тук. Кой се грижи за теб? Ами, Имаш дъщеря, ми каза. Да, дъщеря ми тя е в Габрово. Да, и когато имаш нужда от нещо... Там са жени, идват се тук постоянно. Но ти успяваш да се справиш с всичко до сега. Сам си домакинстваш. Всичко. Карат ми готово едене. Тук е готова кухня. Да. Априлци карат ми готово едене. Да. Събота и неделя се готвя. Какво обичаш да похапваш? Всичко. Не се ограничаваш от нищо. Всичко ям и пия, но не мога да се правя. Ето и съм. Какво обичаш да пиеш? Всичко пия. Ракия, вино и бира. Страхотно. Не съм забранен от нищо. Не си. Иначе вътрешно съм здрав. Чудесно. Нямаш болести, това е най-важното. Още дълги години мога да идвам да ти взимам интервю и да разказваш истории на хората. По болници не съм лежал. А цигари някога пушил ли си? Не, като войни в Гърция служих, дава една кутия от най-хубавите. Арда беше. Арда. 20 цигари. Мъчиха ме. Не ми е хубаво. Ама аз ако пуша да съм загинал. Тютюня е отрова. Отрова. Много вреден навик. А сега на 102, как минава твоя ден? Какво правиш?
Че тук около дома кося, имам косачка електрическа. Ти си поддържаш полянката тук, ти си я косиш. Тук е косачката. Дядо Никола е на 101, но е по-енергичен от мнозина на 50. Движи се бързо, коси тревата с огромен хъс и копае градината с невероятно желание. В него има сила, живот и желание, които не се измерват в години, а в дух. На 101 години той е пълен с енергия и не спира нито за миг. Той не носи възрастта си, той я превъзмогва. Домата е тук по пътя нагоре, аз го скубах вече. Домат си е 15-20 корена. Домат си произвеждам чушки. Браво! Да. Собствено производство. Дядо Никола има и градинка и се гледа. Да. Чудесно. А какво ти е помогнало да стигнеш до 102? Има ли някаква тайна за това дълголетие? Тайната е да не превишаваш пиене, ядене, работа ли, да не се преуморяваш много. То е най-важно. Преуморява се сърцето. Да не натоварваш сърцето? Да. Да си честен и добър човек, какъвто си бил ти. Да. Спокоен живот. Като да при докторът, лича ми доктор Цочев. Той вика, ти си здрав човек. Каза, че гледаш телевизия, следиш политиката. Какво мислиш за еврото? Еврото не да. Много се опасяват, че ще намалеят парите, като ги обменим. Колко е верно. Че всичко ще поскъпне. Ще поскъпне. Парите сами в банкоматът. Тегля пенсията, половината. Имаме 1100 лева пенсия. Имам 45 години стаж. 12 години шивач. 12 години кооперативното стопанство бригадир. 12 години керамика в Острец, като напуснах. И 9 години като кмет на Острец. Пълномощник, но всичко вършах аз. А ти с пенсията, която получаваш, спокойно ли живееш? Спокойно. Имам артистват ми. Помагаш на внуци, правнуци, нали така? Да. А като слушаш сега днешните политици и политиците едно време, намираш ли разлика? Едно време бяха честни хора и после с държава, по-дружелюбни бяха. Те сега заядливо. Карат се в парламента. Един ден не се водеха. Тук вземем да правим къщи по-рано. Цялата махла идат тук, помагат. Дървета ли един докара, бокачки, други друго. Като почнах дождат без пари, помагат, работят. Сега не може да мери някой да ти дойде. Вече никой без пари няма да дойде, да помогне на другия. Не, да се не чува. Всички станаха алчни. Алчни, да. Искаш ли да пожелаеш нещо на всички хора, които ни гледат? На младото поколение, на всички? Пушенето и пиенето, всичко да бъде нормално. Но пушенето въобще не трябва да го пипат. Ракийка пия, вечер половин чашка и толкова. Колко за профилактика. Дядо Никола, за нас е истински подарък, че ти ни допусна в твоя дом, че ни разказа от твоите истории. Надявам се на нашите зрители да им е било интересно да се докоснат до теб, да те усетят какъв добър и искрен човек си. До година, живот и здраве, пак ще дойдем да те посетим, да ни разкажеш още истории. А ако имаш нужда от нещо през това време, ако пак ти се доядат от моите палачинки, дано да ти харесат, аз ще ти оставя номер, ще ми се обадиш и ние с удоволствие пак ще дойдем да те посетим. Благодаря ти много. Дано сме живи и здрави. Дано да сме живи и здрави. Благодаря. Дядо Никола вече не е толкова силен, колкото преди, но очите му още светят. В тях има живот, обич и тиха мъдрост. Времето лети, но духът на дядо Никола остава жив. Един ден тревата ще порасне отново, но него вече може да го няма. Затова гледайте, усмихвайте се и не забравяйте. Животът е кратък, но може да е красив, ако имаш сърце като неговото.